Здравейте хора, аз съм Дидо. Това е моя канал. Това е нашия канал с GameBG. Тук може да видите гейминг, всякакви работи относно забавления. Той гледайте какви интересни работа прави в Майнкрафт. Аз ще качвам повече влогове, ще качвам аз повече онлайн игри, аз ще представям онлайн игри. Той все тъглени игри ще прави, защото така е кеф. Също се абонирайте за ето този канал Dido G, това е моят канал. Моят канал. Както казах, абонирайте се веднага. Казах абонирайте се веднага. Той така ще направим. Да, за нас абонирайте, вече няма моя канал, вече го закриваме. Защото не си помня паролата. Аз съм най-тъпия. Не си помня паролата. Да, ще качваме на мобилни устройства, ще качваме на всичко. Само трябва да цъкнете на камбанката и да ви излизат известията. Така. Дали сме качвали? Абонирайте се тук. Всички тия верки се абонирайте за тях. Ако постигнем 10 абоната, правим веднага стрим, няма какво да се обмисля, правим стрим. И да, също може по-рано да направим стрим, зависи какво ще стане, но ако стигне, сега сме дрин, надолу, дрин. Сега сме, колко абоната бяхме? Сме 3 абоната. Когато станем 4 абоната, ще качим клип как играя баскетбол. Че той мода дето е по скайп. Обадете му са, ако имате скайп. GameBG. И също пишете в коментарите на всяко видео какво искате. Това ще е комплимент за нас, защото ние можем всичко да направим и това е добре от някаква страна. Ще има и клипчета на GTA 5, това е добре, защото събота и неделя е възможно и аз да присъствам на тях. Нали? Гени, кажи нещо. И да, това си е. Ето вече се прехвърлих на моят канал, който си е обичайният. Ето, примерно, не искам вече, прехвърлям се на него, на нашия заедно и си ставаме верки пак. Какво да ви кажа, хора, нашия канал, двамата е брутален. Може да правите всичко, да пишете в коментарите, ако искате, даже и преди 10 000 абоната, даже и утре или днес можем да направим стрим. Зависи, защото ние си знаем и искаме и това е. И това е от клип, така че чао!